Ти поставяш граници между теб и другите, другите ще се държат така, като ти им дадеш. Ако им отговаряш, и те ще ти отговарят. Представи си, че другите са деца, и ако спреш да им обръщаш внимание и директно кажеш, че си имаш друга работа и не можеш да им обърнеш внимание, и ще разберат, защото досега само тяхна майка или татко им е говорила така, както ти. Ти поставяш границите между теб и другите. Аз така се справях с проблемите в училище. Имаше едно момиче, което ме накара да говоря лоши неща за съучениците си. Тя беше записала всичко на един лист и на другия ден всички ми скачаха на бои. Идваха вкъщи да ме бият, не е лесно. Аз излагах, че баща ми си е тука и ме е наказал да не излизам и да не говоря с никой. И въпреки това на другия ден пак отидох на училище. О, леле, поставяш границите, но бях далеч от мисълта, че някой ще ми се нахвърли на бой, защото не съм тормозена от родителите си. Повтарях си, че всичко ще мине с времето, само да говоря истината, които дето ще да вярва. Сестра ми Силвия ме подкрепяше и беше до мен и ме защити. Пред останалите мен ме беше срам да говоря за това пред родителите си. Ти поставяш границите между теб и другите. Аз попитах баща си, ако случайно някой ми спочина, ма бои как да се защитавам. И понеже той е бил бивш боксьор, ми показа някой трик за защита при нападение. Каза ми, буди спокойна. Баща ми каза, не гледай уплашена или гневна, буди спокойна, релакс. На. Ти поставяш границите между теб и другите. Това ми беше достатъчно като подкрепа. Бях сигурна, че ще им потроша кокалите, гледайки ги в очите. Те разбраха та-ба-ба, та-ра-та-та. Имаше и други случки, но прекалено ме е срам да ги споделя. Относно фалшици, проблема ми беше, че нямах собствено мнение в пачи клас и мнението на другите ставаше мое. Сега е обратното, имам собствено мнение за себе си, света, и трудно намерям хора, с които имаме еднакви мнения и да говориме за тях. Ти поставяш границите между теб и другите. Ти поставяш границите между теб и другите. Другите ще се държат така, като ти им дадеш. Ако им отговаряш, и те ще ти поставяш граници между теб